Здравейте! Знаете ли, че много често имаме приятели, които закъсняват? Когато хората закъсняват, това най-често е поради някакви обстоятелства. Но истината е, една от причините е, че те не са получавали внимание в детството и това е единственият начин, в който те могат да си го набавят, когато закъснеят и всичко е концентрирано върху тях. Но това е защото в детството не са получили любов и съответно не са им обръщали внимание. И другата причина е, когато те проявяват агресия и съответно гняв, т.е. в тях има скрита агресия, която не могат да проявят заради, примерно, нарушени граници от роднини или пък имат заблокирани чувства и емоции и не могат да реагират. Те, например, е забранено и те правят тиха агресия, тих гняв, която в последствие ще изникнат. И тогава те привличат именно такива обстоятелства, които им дават тази възможност да изкарат тази агресия, нали, и съответно да изпушат цялото това напрежение, а това си е легален начин за да изразим своето недоволство. А иначе хора, които ни пречат, ние не можем да им кажем или на работата, или било то на роднините. И затова единственият начин е да започнем да обичаме повече себе си и да си даваме вниманието, от което имаме нужда, да преработим чувствата и емоциите и да започнем да поставяме себе си на първо място. Значи първо себе си на първо място, повече любов и работа с чувствата и емоциите. Това беше от мен. До скоро!